Здравейте, социална мрежа започва. Днес 10-годишно дете пострада тежко след падане от каруца в Луковит. Лекарите се борят за живота му. Това, което виждате зад мен, се случва в София. И такова, каквото го виждате от 10 години. През това време постоянно сме свидетели на инциденти, от които потърпевши са невинни участници в движението и дори самите животни. Днес се молим детето от града, в който няма регистрирана нито една законна каруца, да оцелее. И най-накрая някой да ги спре. А ние започваме, вижте как. В социална мрежа очаквайте. Кои са новостите в денталната медицина, прилагат ли се и у нас и при какви случаи са подходящи? Стоматологът доктор Илиан Върбанов за съвременните практики. На старта на отоплителния сезон, кое е най-изгодното отопление за дома през зимните месеци и кои фактори трябва да вземем под внимание при избора на енергиен източник? Дискусия в студиото. Социална мрежа. Всеки делничен ден от 15.30. И така. Кое ще бъде... Уважаеми зрители, много се извинявам. Тук малко така съм си разместила текст. Чето обаче сега ще си го прочита. 250 000 българи нямат нито един зъб в устата. А всеки тинейджър е с кариес. Едва една трета от 18-годишните пък са с здрави венци. Част от хората, предимно в по-малките населени места, повече от 20 години не са посещавали зъболекар. Българският зъболекарски съюз настоява за повече стоматологични дейности в пакета за възрастни. Подробностите ще коментираме с доктор Илиан Върбанов, дентален специалист. Добре дошъл, докторе. Добре, заварени. Благодаря за поканата. Аз също благодаря, че се отзовахте малко по-късно в предаването за заинтересованите. Ще си говорим и за най-сериозните новости в денталната медицина и какво предлага България, в кои ситуации е подходящо. Но нека първо да обърнем внимание на онази част от населението, която дори няма зъби в устата. Как се стига до един такъв момент да ти изпадат всички зъби? Факторите могат да бъдат много. Наистина, наскоро станахме част от една много неприятна поредна статистика, че около 1 милион 600 хиляди души живеят под прага на бедността. Това като цяло може би е един от най-основните фактори за развитието на такъв вид проблем. Разбира се, има и други фактори. Не е само липсата на финансови средства. Другото, което е ниската здравна култура на населението, също е фактор за това нещо да се случва. А какви са причините за ниска здравна култура? Или за незаинтересованост? Те малко ми се дублират. Липса на здравна култура с незаинтересованост към здравето ми се припокриват като понятия. Ами, причините могат да бъдат още от самото възпитание на индивида, в училището също така здравните уроци и по биология, по химия могат да включват малко повече терминология за това как един човек би трябвало да се грижи за своите зъби, колко често би трябвало да бъде на преглед при стоматолога, за да може да се откриват проблемите по-рано с цел превенция. Да. Нали? Много по-добре е да се реши един проблем на време, отколкото... Във връзка с образованието на учениците, аз се съмнявам, да, че не им се обръща внимание на това нещо. Или поне по мое време дори имахме задължителни прегледи по време на часовете, да, ни изпращаха. Имаше, но сега ги няма. Няма в училищата стоматолози. Добре, аз отново за тези 250 000, които нямат собствени зъби. Тези зъби преди да изпадат, те не болят ли? Болят. Болят, някои болят, други не болят всъщност. Много е вероятно зъбите да изпаднат абсолютно здрави при една лоша поддръжка. Заради венците? Да, заради венците. Тоест от лоша хигиена може да пострадат не само заради венците? От лоша храна, от лоши навици и също така от стрес. Много е вероятно от стрес да се развият така наречените парафункции, като бруксизъм и бруксомания, което се наблюдава при много млади хора в последно време, поне в моя кабинет. Идват почти всеки трети пациент с тези така изявени парафункции. Това значи, дайте малко подробности за тези парафункции. Да, парафункциите, това са бруксизъм и бруксомания. Представлява стискането на зъби нощно време, главно докато спи пациент. Млади хора идват при вас, защото са си стискали зъбите докато спят. Да, това... Искам да кажа, че те си ги стискат в будно състояние. Да, пак вечер. В будно състояние това изглежда малко, нали... не е притеснително, но всъщност е много притеснително спрямо... това каква е функцията на съзъбието и като цяло.
стрес при младите хора има ли? Да, определено. И той също влияе на здравето на зъбите? Влияе. Мислите ли, че младите хора заради злоупотреба с наркотици може би имат тези оплаквания, за които вие говорите? Абсолютно е възможно. Има ли лечение на това нещо и също тези млади хора след 10 или 20 години как ще се налагат да поддържат устната си кухина? Ще разчитат ли на собствени зъби? На наркотици, така не. Това ли е въпрос? Въпросът ми е, ако на 18 години имаш проблем с звенците и с зъбите, след 20 години, какви мерки ще трябва да взимаш, за да имаш здрави зъби и да... Ами, може да се храниш нормално. Грижата за съзъбието не трябва да започва на 18 годишна възраст. Трябва да започва още в най-ранна детска възраст. Когато децата им изникват първите зъби, тогава трябва да започнат първите прегледи при специалист, за да се покаже, че там не е страшно, там не боли. Не е някакво място, където ще ти вадят зъбите или каквото и друго да се случва, каквато е мълвата сред децата. Нали? Много е важно след това родителя да обръща внимание на хигиената на детето и да го насърчава да поддържа в добро ниво. Абсолютно важност е да подбират правилно храната на детето и да се изработи една много балансирана диета, която да изключва въглехидратите, тъй като те са една от главните причини за развитието на кариес. Всички въглехидрати или само сладките неща? Всички въглехидрати като цяло, но сладките неща и простите захари най-много влияят на развитието на кариес. Важно ли е скоростта, с която изяждаме въглехидратите, тъй като днес прочетох, че ако ядем бързо, всъщност даваме по-малко поле за изява на тяхната вреда върху зъбите ни, съответно. Да, това е абсолютно правилно. Когато въглехидратите се приемат наведнъж, е по-полезно, отколкото ако се ядат през целия ден. Тоест по парченце шоколад целия ден, едно-две парченца се ядат през 15-20 минути. Да, тогава е по-вредно. Тоест какъв трябва да бъде режима на децата? Например, пък и нашия. И да мием ли зъбите всеки път след приемане на въглехидрати? Ами, необходимо е миенето на зъби поне два пъти в деня. Нали, сутрин, като се събуди човек и вечер преди да си легне, за да може да изчисти цялата плака, която се е насъбрала около венците, около зъбите. С забързаното ежедневие на хората е много трудно да се поддържа някаква сериозна дентална хигиена. Тоест, след всеки обяд да си миеш зъбите или след междинните хранения, които са доста чести в едно натоварено ежедневие, наистина много е трудно за пациентите. Дъвките помагат ли? Като някаква ежедневна грижа, докато сме навън? Аз не съм привърженик на дъвките, тъй като, както говорихме за парафункциите, те могат да ги развият. Нали? Могат да бъдат част от развитието на силните дъвкателни мускули. Добре, а профилактичните прегледи от всички проблеми ли могат да ни спасят? Не от всички, но от много. Един профилактичен преглед, когато е извършен на време, може да открие кариеси или орални заболявания много по-рано и да се реагира с много по-щадящи средства относно това. Другото, което е самия пациент, нагласата, самата комуникация с пациента е много по-добра, когато той идва на редовни прегледи и знае, че може да се довери на дадения специалист. Тоест, вие препоръчвате и да не сменяме специалистите всеки път на различен? Напротив, хубаво е човек да събере най-много мнения, когато има даден проблем, но е най-добре, когато ходи на едно и също място за преглед, дори да не е на едно и също място за преглед, за периодичен, профилактичен, за да може да се установят някакви проблеми много в ранен вариант, в много ранно време, отколкото да бъдат късни и скъпо струващи за лечение и трудни, разбира се, и болезнени за самия пациент. Първите симптоми, че имаме някакъв проблем от каквото и да било естество или кажете, ако искате индикациите за различните най-чести проблеми, които може да имаме в устата, какви са? Индикациите, че може да имаме проблеми в устата, зависи вече дали говорим за гингивални възпаления или за заболявания на твърдите зъбни тъкани. Ако говорим за заболявания на твърдите зъбни тъкани, за съжаление, те могат да бъдат открити много по-късно във времето от самия пациент, отколкото от един специалист.
докато заболяванията на меките тъкани, т.е. гингивалните проблеми или пародонталните, могат да се открият дори от самите пациенти. Когато те четкат, могат да забележат наличие на кръв в устната кухина и така нататък. Белите точки ли са първите предвестници на кариес? Именно. Кога се появява болка? Болка, за съжаление, се появява малко по-късно в развитието на кариозния процес. Необходимо е кариозния процес да достигне до дентиновата тъкан, защото там вече са, там има иннервация на самия зъб. И болката най-рано се усеща, когато пациентите ядат сладко и имат един вид дразнене. Но когато болката стане постоянна, вече зъбът е много по-труден за лечение. Съответно, лечението струва по-скъпо на пациента. Пациентът не е много мотивиран да направи това лечение, тъй като знае, че ще е страшно, може да боли и така. А всяка бяла точка ли означава задължително кариес? Не е задължително всяка бяла точка да означава кариес. Сега е модерно избелването на зъбите. То уврежда ли ги по някакъв начин и провокира ли други проблеми за бъдеще? Да, избелванията увреждат. Особено когато не са извършени под погледа на специалист. В смисъл, има няколко вида избелване. Кабинетно и домашно избелване. За домашното избелване е необходимо всеки пациент да се свържи преди това с специалист и да му обясни неговата гледна точка относно избелването, какъв резултат се надява той да има. И съответно специалиста от негова страна да му обясни какви рискове крие това нещо. Всяко едно избелване влияе на емайла на зъбите. От всяко избелване се отнема от емайла на зъбите, но когато то е извършено по професионален начин, този емайл може да се възстанови. Дори в самия кабинет, ако е кабинетно, или вкъщи, ако е система за домашно избелване на зъбите. Сега наскоро приключи Global Aesthetic Academy, където са обсъждани новостите в три области – гинекология, естетична медицина и стоматология. Точно така. Кои са най-новите направления във вашата сфера? Най-новите направления в нашата сфера са използването на лазери. Улесняват много нашите практики. Нали? Скъпоструващи са лазерите, за съжаление, но много улесняват практиката от гледна точка на това, че разширяват нашия кръгозор на работа. В смисъл такъв. За какво са подходящи тези лазери? Преди да ми отговорите, да се обърна към нашите зрители. Ако имате желание да се свържете с въпроси или нещо, което искате да ни споделите с нашия специалист, 0889-48-03 и 0889-48-05 са телефоните, на които можете да го направите. Лазерите какво предназначение имат? За всяко нещо ли могат да се използват? Имат много широк спектър на действие лазерните системи. Най-новите лазерни системи могат да се използват дори за лечение на кариеси, за да може да се спре звука от машинката, който много хора приемат за оскърбителен, за страшен. Нали? Също така лазерите влияят много добре на меките тъкани при едни пародонтални възпаления и гингивални също така. Да. Използват се много успешно при ендодонтски лечения. Спестяват ли болка? Спестяват. Може ли на по-популярен език да ми кажете при какви оплаквания хората могат да потърсят лазер? Мами, днешните лазери са толкова модерни и толкова напреднали, че почти при всякакви проблеми може да бъдат решени с лазер. Много са малко частите от стоматологията, които лазера няма да влезне в употреба. А има ли различни видове в тези лазери или? Да, има много различни видове лазерни системи, които зависят от вида на излъчвателя на лазера, да, най-вече. Дали ще бъде диоден лазер, дали ще бъде НДЯК лазер, ербиум лазер. И каква е разликата между тях? Разликата е в дължината на вълната и това за коя част от тъканите в оралната среда може да се използва лазер. Например, при меки тъкани е най-добре да се използва диоден лазер. При твърди тъкани може да прибегнем. При твърди тъкани става въпрос за зъби. Нали? Когато има кариес и трябва да махнем кариозната лезия, можем да изберем НДЯК лазер, с който да изпарим кариозната лезия, вместо да работим с конвенционалните методи на денталната медицина, именно с борчета и други неща.
Имаме зрител на телефона. Добър ден. Добър ден. Как се казвате и откъде сте? Илиева съм от Русе. Никой не проверява нито зъботехниците, нито зъболекарите. Правим си ние възрастните хора, си правим зъби. И една година не минава и почва вече да се разяжда самия венец. И като отидеш при зъболекара, та хока и каза, повече няма да идваш. Толкова тънки се правят протезите, че те се чупят. Даже се срещнах в кабинета с една възрастна жена за четвърти път, каза, идвам да ми лепят протезата и по 20 лева вземат. Само моля ви се, да, цени да не казваме в ефир, защото не е много. Моля? Но ви разбрах. Добре, благодаря ви. Още един зрител. Добър ден, как се казвате и откъде сте? Здравейте. Здравейте, казвам се Матеев, от София съм. Интересувам се от следното нещо, тъй като за лазери говорите в момента, широко приложение, във връзка с парадонтални проблеми, които намаляват костната маса около зъба и в момента диагнозата е, че би следвало да се извади зъб. Възможно ли е това нещо да се предотврати с тези нови технологии, фактически за нарастване на тази костна маса? Или бих искал някакъв коментар в тази посока, какви, нали, защото решението е евентуално да се извади зъб, да се постави... Може ли да го спасим благодарение на лазер? Това питате и ви благодаря за този хубав въпрос. Може да, ли лазер и такива? Това наистина е много добър въпрос. Лазера много благоприятно може да му повлияе такъв тип проблеми. Също така, една новост е използването на кръвна плазма, която се инжектира във венците и костните джобове. Само да се върнем на предната тема, понеже не разбрах. Зъб, който е заваден и за изхвърляне, трябва да бъде заменен с протеза. Може ли да бъде спасен от тези лазери? Може да се повлияят благоприятно тъканите и съответно да остане този зъб в устната кухина. Тоест, как зависи действа докъде лазер? Е стигнала костната деструкция. Действието на лазера е бактерицидно и бактериостатично също така, което означава, че той има за цел да изкара микроорганизмите, които са се натрупали в венечните джобове и да стабилизира функцията на пародонталния апарат. Другото, което е, той има много благоприятна функция, що се отнася до облагородяването на тъканите от към кислород и кръв. А за кръвната плазма, която споменахте, това в кои отношения е подходящо? За кога се използва? Къде? Най-вече при точно тези пародонтални и гингивални проблеми, за които спомена вашия зрител, кръвната плазма представлява инжектиране на собствена кръв, де-факто, която е обогатена на вашите собствени къде? В венечните джобове и местата, където има проблем. Която е обогатена на вашите собствени растежни фактори. Което какво означава? Което означава, че се очаква тъкан на регенерация. И за какви диагнози спасява? Какво третира това? Ами точно пародонталните възпаления, за които вашия зрител спомена. Всички, които включват загуба на мека и твърда тъкан, в смисъл кост, но зависи вече докъде е стигнала костната деструкция. Нали? Ние не сме магиосници. Да. Ако почти не е останала кост и този зъб не се държи никъде, няма как да повлияем на това нещо. За съжаление. Разпространени ли са тези методи в страната ни или все още ги очакваме? Ами, на места се забелязва тенденцията, че се разпространяват. Нали... Не мога да съм наясно с колегите. Не, навсякъде, но ги има. Има ги, да. Добре. Цяло, има ли други иновации, за които не споменахме? Ами, да, други иновации има. Например, навлизането на компютрите в денталната медицина, те много спомагат, така да се каже, комуникацията между денталния екип, зъботехник и зъболекар. Спестяват време. И съответно се очаква една много по-добра изработка на дадените възстановявания, защото все пак се прави от компютър, не от човек. По ваша оценка, нашите дентални специалисти къде се намират в класацията на световните? Не бих могъл да зная и не мога да кажа. На едно високо ниво сме, според мен. Всяка година има
хиляди обучения и съответно предполагам, че нашите специалисти не са лоши. Един от другите ни актуални проблеми е свързан с най-малките. Все повече в социалните мрежи излизат снимки на съсипани детски зъбки. От една страна това се отдава на храната, от друга страна на минералната вода. Да, възможно и да е на минералната вода, и другото, което е, много влияят и генетичните фактори. Mm-hmm. Също така. Има ли какво да се направи, за да се повлияе на тези фактори? И как влияе минералната вода? Не трябва да се пие изобщо или трябва да се пие конкретен тип? Ами, минералната вода трябва да бъде с по-високо съдържание на флор. За да може да се извърши така наречената ендогенна флоризация. Нали, може да се повлияе дори от родителите на такъв тип проблеми. Може да се повлияе. Да, може да се повлияе дори в кабинета, дори от самите родители. Също така. Благодаря ви много за това участие. Уважаеми зрители, останете с програмата на Канал 3, защото следват новините и след това социална мрежа продължава.